Американският самолетоносач Роналд Рейгън акостира в пристанището на Хонг-Конг заедно с още три кораба от военноморския флот на Съединените щати. Визитата се случва два месеца след като Китай забрани на друг американски военен кораб – УАСП – да влезе в пристанището на мегаполиса заради разразилата се търговска война между Пекин и Вашингтон. През септември китайски военен кораб беше близо до сблъсък с американски съд в оспорваните води на Южно-Китайско море. Тогава вице-президентът на Съединените щати Майк Пенс призова за свобода на корабоплаването в този морски район. Президентът на Китай Си Цзинпин и американският му колега Доналд Тръмп ще се срещнат в края на ноември в рамките на срещата на G20 в Аржентина, за да опитат да поставят начало на деескалация на продължаващия търговски конфликт. Преди два дни Тръмп отново се закани, че може да наложи мита на вносни китайски стоки на стойност 250 милиарда долара, ако не постигне търговска сделка с Китай.